защото с нощи правих кекс. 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 Браво. Дарко. Оп, оп. Ти ли ме поздравяваш тази песен? Да, да, миличък. Заради рецептата. Ти си, аз още не съм правил кекс. Нищо, че не е такъв постен. Съм го сгубил. Постиш само ти. Да. Така, да започваме с рецептата. Да. Дарко, ако искаш, може да дойде да ми помогнеш. Айде, Даре, отивай. Искаш, си поискал, не съм дошъл. Айде, ела. Идвам. Праведник. Сега ще ви покажем най-вкусния кекс с моя партньор Дарко в кухнята. Да, шеф. Аха. А, така. Ти не беше. Ще и така искам, да, шеф. Ето ти баркалка. Да, шеф. Сега започваме с яйцата. Този кекс, между другото, е точно така за коледна трапеза. Ще го направим с портокал, брашно, яйца, захар и имаме и тези ароматните подправки коледните, които са джинджифил, канела, ванилия. И ще ви покажа как да си го декорирате по този начин с хрупкав шоколад. Да, шеф. Яйцата. Така, започваме с яйцата. Тази смес всичко се обърква в купата. Ето, Дарко сега ще ви покаже. Три яйца. Дарко, бъркаш енергично. Слушам, шеф. Добавяме захарта. Бяла кристална захар. Точно така, Дарко. И само е така леко, ако можем да направим място. Разбира се, шеф. Имаме фреш от портокал. Фреш от портокал ни трябва точно 80 грама. Малко течно. Ни повече, ни по-малко. Точно така. Ти си много добър, бе, Дарко. Ме страшен. Дарко е, между другото, не сме готви неща, не знаеш колко съм добър. Няма нужда. Запази ги за кухнята. Не пропуска. Ето, наливаме сега фреш от портокал. Абе, злите езици друго. Браво, Дарко. Кои езици? Злите езици друго, ова сама. Това са зли. Бъркай, не се разсейвай. Така, слагаме содата. Сода. Бакпулвер. Бакпулвер. Да, ти имам право. Да, за всеки случай. Бакпулвер за какво се ползва? Така, джинджифил. Бакпулвер за надбуфане. Канела. Мен бакпулвер ми не трябва. И тези настъргани портокалови корички. Викаш, една ми из България е буфнала. Сега, кухнят. Точно, аз съм из България, готвим. Трябваше да ги почерпим. Сега, кекс. Започваме с хрупкавия шоколад. На водна баня си разтапяме шоколад. А нас не трябва съвсем малко. Искам само да ви кажа нещо, докато Дарко бърка. Кекса. Тогава, когато държим шоколад в нашия шкаф, шоколадът поема от самата влага. И когато го разтапяме на водна баня, шоколадът се сгъстява и няма е точно тая течност, която ето в момента сме я постигнали. Тази течност, сега ще ви покажа един много лесен трик. Най-вероятно може някои хора да го знаят от вас, но добавяме няколко капчици олио в самия шоколад. Не, не го знаех. Ето, виждаш, може да научиш нещо ново. Много неща мога. Добавяме в нашата кексова смес олио. Само да кажа на зрителите, качественото бъркане идва от ханша. Ако обърнете внимание... Ето, за да не ви отмалява... Браво, Дарко, да си цени съвети. И не отмалява ръката. Ти си като бели ден. Така, добавяме. Моля за концентрация. Само на пендара ти липсва и... Даре, стига. С нощи правих кекс. Кекс. Да. Сега добавяме брашното. Пак и вчера имаше. Сега по-леко, да, да ни сцапаме. Специален поздрав за рожденника от вчера, папи Ханс, който е правил кекс. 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 Така, след като се разтопи добре шоколадът. И сега олиото се е смесило, нищо още не се вижда, няма. Така ли сте ни сте? Да, да. Ето, тази смес, точно олиото му придава малко мазна на самия шоколад, за да стане по-течен. След като сместа вече е готова, Дарко може да излива в ето такава форма за кекс. Може и в правоъгълна, която след малко ще декорираме тук с моя прекрасен помощник. Дарко, стига бърка си на тебе. Да. Ръката ти се схвана. А не се ли намазнява, Станиславе? Формата. Значи тази форма е точно така тефонова, която на нея не е нужна даже. Така съм виждал да се разваля кекс. Ето виж, значи следващата рецепта, Жорка, с тебе ще приготвяме. Нещо просто, фили с лютеница. Керито. Семпличко. Да. На Дарко сложно. Така, Керито, даваш ти идеи. Ето, виж, хора, искам сам да забележите каква смес Дарко направи. Браво, Даре. Това е отбъркане. Браво, Даре. Даре. Голям. Браво, Дарко. Ева, шеф. Даре. Сега, слагаме във фурната.
Да, шеф. На 190 градуса за около 20 минути. Да, да видите, че не е само да тича по моделките. И ги храни. Дарко, идвай сега да декорираме самия кекс. Да, шеф. Нямаш друго такова, джудже не си имал да работи. Сега, ето виж, започваме и тук и така с заливането. Дарко, давай, продължавай, аз ще слагам по цялото полетите. Ли или красиво като онова красиво да го залее? Красиво като онова, Дарко, погледни. Искам старание, старание. Ето виж, направил съм ти, ето, виждаш ли, добре, виждаш, да. Каква, какво превъзходство. Давай, Дарко. Давай, Дарко. Давай, Дарко. А, така. Давай, че ама, ай, по-смело, по-смело. Чакай, що за прилича на... Не. Бъркалка. Ама виж как се стича отстрани на онзи кръглия, така дай го по... От всяка да, да. Дарко, искам старание. Както можеш така го направи, да не се ще е вкусно. Добре, да. Сега ето, ще декорираме с билки и плочета. Искаш ли аз да го доуправя? Добре. А? Да го доуправя, ми хареса. Той си продължава, той добре, не ти остави с какво да го оправиш. Давай, изразходи си всичкия шоколад. Ще си изразходвам шоколада, шеф. Мисля, че едно парче ще е напълно достатъчно. Браво. Е, добре, добре, добре. На Дарко. Добре, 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 че се получи. Като сме тръгнали на музикална добре, вълна... Добре, опитай нещо да направим, да. Може ли като сме тръгнали на музикална вълна да позволи... Да поздравим и Свилен Ноев. Разбира се, че може. На шоколад, дали ще се смееш с мен? Дали ще се скрием в нощта? Слагаме френско грозди. Френско грозди. Така. Е, Дарко, виж как даже и поздравим получаваш. Ето можеш да сложиш розмаринче. Точно така. Розмарин на малко буровинки. Мисля, направи нещо като имейл. Сладък е всеки. А, да може да го дигне. Така. Нашата рецепта е напълно готова. Може да погледнете какво превъзходство сътворихме с Дарко. Направо. Сега с това превъзходство поздравяваме Гала. Тя няма още издадена песен, просто е поздравена, защото ни е любима. И е най-прекрасна. И аз ти предлагам, знаеш ли, ако искаш, може... Право, не знам, аз... Може да разрежем на нашите колеги да опитат. Веднага? Да, много искаме. Искате ли? Много. То е много трудно при вас. Точно този топлия. Гледай, служи, служи малко бурго. Дай да декорирам. Добре. Има игра, тук има. Има си. Те са поздрави, те. Слънчицата ми. Ето сега ще разрежеме по едно парче. Ес, така се надявах. Да, трябва да ни е. Аз се развълнувах. Аз между другото не се прецених, дигна кръвно, сега къде? Готвиш. На да, средата? На филийки. Ако искаш да го нарежеш, Станислав, да не се цапаш. Дарко, не забравяй, че се познаваме отдавна по-голямо. Така, ето това. Голем екстра. Аз искам крайче. В един филм бяхме как се изпек. Ох, майк мила. Това беше отдавна, Дарко. Ти помниш ли въобще? Давай кикс. Във борсови играчи, във борсови играчи, ти не я... Сега се спомних. Ама знаеш как я? Какво я? Ами Любия. Глупости нямаш такава сцена. Аз така не съм. Аз съм го гледал на живо този филм. Мисъл, да. Има три консулта. Зарко може да ни разрежем. Не им трябваш. Като ги гледа човек, не им трябваш. Титуал, гледай каква красота. Много обичам да работя с хвостни голови на жор. Ма и ти беше там, Иво. Чакай да видя. Но всичко е точно. Нищо да е. Добре, ето го така. Дарко, ние сме идеалният тандем в кухнята. Чакай сега. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, още едно. За мен крайче. И за мен. Крайче, има едно крайче. Ето още една чиния. Дай ми го. Крайче, крайче. Вие докато си режете и докато си да... Как се казва, плейтвата нещата. Това за някой ноут със ви, между другото, точно крайче. Дайте да чуеме сега с нещо, друго вие си го ставите.